Фирма Лисон предлага сушилни за прашец от 4 до 100 кг. Най-малките от тях са изработени от гъвкав материал, с голяма повърхност за сушене и с регулируем термостат от 29 до 63 градуса Целзий, което дава възможност за перфектно сушене. В задната част на уреда е разположен мощен вентилатор. Чекмеджетата са изработени от гъвкав материал, като върху тях има 75% отвори за движение на топлия въздух. Те дават възможност уредът да работи по-бързо. Капацитетът на всяко чекмедже в зависимост от съдържанието на влага на цветния прашец е от половин до 1 кг. Офертата включва и сушилни от неръждаема стомана с капацитет от 30 до 100 кг на цветен прашец. Тези уреди се състоят от два елемента – отопление на кабината и количка стави за цветен прашец. Скарите, върху които е поставен прашецът, може лесно да се извадят и да се контролира напредъка на процеса на сушене. Тези сушилни имат контрол панел, който позволява изсушаване на прашец с използване на един или два нагревателни елемента. Имат цифров температурен регулатор с обхват от 5 до 95 градуса Целзий.